И какво става, приятели? Сигурно ме помните. Някои не ме помнят със сигурност. Но аз съм от Георги. От Георги на английски. И преди да задавате въпрос, защо съм на това дърво? Не можахме да решим защо. И го правихме 3 пъти. Даже не 3 пъти, 2 пъти. Хора, само да кажа, много яко ми беше. Хора, искам да ви кажа нещо. Ми беше приятно да му оставам без видеа почти половин година или направо да не се каже 2. Затова, понеже видях от моя братовчет Рики Христов. Рикардо Трика се казвам аз. Така, гледам го, снима клипчета. Какво снимаш? Клипчета, брат, клипчета за YouTube. Хора, и си казах аз. Аз шо да не снимам и аз клипчета? Няма какво да правя. Тъй. Що да не снимам? И се чудих. Да, ще започна. И днеска започваме. Лятото започва. Отгоре и вчера завърших. С отлична оценка за мене. 4. Почти 5. За малко 5, но нищо. 4,20 не ми останаха колко? 80 точки. Not bad. Не е зле. Какво да направя? Съм 5 клас. 5 клас е малко трудно все пак, според мен. Не е толкова лесно. Да объргам. Тапако. Коса. Това беше. Какво става, приятели? Приятели. И така, приятели, понеже на Байчо много му се яде сливи. Ще убях кисличка. Направи това кръгче. Оле го флеп проклетари, отиваме. Махни го. Байчо са е сърдът. Защото му казахме някакви думички сега и брат иска да го редактираме. Няма. Аз ще справя канала и да снимам Fortnite, брат. Готов ли съм? Не. Добре. Айде. Тръгвай. Айде, Кончи! Айде. Кончи, айде! Вкарай нещо. Ерке, ти ли? Не, аз снимам. Аз снимам. Дай. Аз снимам. Да си гледаш. Аз как се мъчиха. Аха. Аз ще се снимам. Какво правите? Как си? Бивате ли? Аз да. Ти много не дей да се отваряш. Кой те пита тебе? Не, това е друго. Да е друго, там горе. Вчера, между другото, правихме клипче от на... Онзи ден правихме от на този канала. И качихме едно нещо на дърво подобно. Извинете, че се връгнах. Сега е някъде горе и аз не знам как да го сваля. Ако пробвам някъде от тук... Знаете ли, хора, днес ще се опитам да го свалим. Понеже не искам да вземам телефона с мен случайно, ако падне. Затова Рикито ще снима долу. Така. Хора, качвам се. Човека закачва. Трябва да дойдем до него. Да отидем малко, че... Оставете Байчо, ще се каче и там горе ще го сваля. Моля! Аз събирам си, бе! Дебелът през... Само се ползва да го прем. Извинявай, че ви казах да го прем. О, боже, страшно. Настрои ли се? Отрасках се. Пускам. Понеже Байчо иска да яде. Не напуска да се качиме. Аз не зайба. Брата с някого.
Гледай, че нинджата се катери на дърво. Това е невъзможно. Възможно е. Не го слушайте. За тебе е възможно, да, ама аз за мене не. Как стъпи там, бе? Хора, гледайте къде стъпи. Той наистина е нинджа. Той стъпи буквално на кората на дървото. Къде даже няма клон. Гледайте. Ако паднеш, довиждане на клипа. На канала. Не на живота ти. Да. Близо съм. Края ми пръчка. Как да се върна? Не знам. Чай, сега ще пробвам да ти дам. Ето е пръчката, която ще му дадим. Някак да я правя. Брат, сино правиш реклама за една тъпа пушка, брат. Ела! Фани! Ела, Фани. Спокойно, е, Нинджо. Протегни ръката. Готово, фана я. Газа ми. Ела, дай си газа. Обаче на мен ми спираш, обаче на ти не спираш. Главата ми де. Чипи, чапа, руби, раба. Раба. Дуби, даба. Нинджа! Не, брат, не става. Нещо друго ще не трябва. Ай, ще пробваме. Ей така, ако го комбинираме, може и да стане. Важно ли е тук? Само се да. Мръсно е. Няма. Ей! Опитаме. Ей така, така на санчета. Да вържим тази пръчка. Някак. Това дори не знам какво е. Добре. Това много мяза на корда. Зарбов. На мен. Обаче може и да не е. Обаче може и да е. И така. Искам да е от тази страна, за да мога да го грабна. Трябва да го вържа. Не съм много възница. Той не е много добър. Ти ли си добър? Това аз не мога. Този начин да се надявам, че ще стане. Само едно тиксо ще ни трябва. Нямаме тиксо. До нас да отидем, какво ще кажеш? Мързи ме. Понякога хората, дето правят клипове, ги мързи хората. Стой. Мали, как го върза, бе? Дърпай от двете страни. Да. Ето. Сега го връзваш. 2-3 пъти ще го вързам. Това е най-импровизирания начин, който съм го вързал. Чай го измъкнем малко повече. Много го измъкнахме. Май не се получи. Има и друг начин. Правим ето така. Сега се сетих за него. Много тъпо. Ще се сетих сега, за да не се излагам пред вас. Изложих се много. Еми да, това е вярно. Няма как. Да не се изложи човек. Кое клипче е това? Второ, трето клипче, може четвърто, не знам. Няма как да не се изложиш от първите ти клипчета. Към 101-то някъде е окей. Апартамент 404 човека. Гледайте как връзва маняка. Много здраво. Не знае да връзвам, обаче връзва. Пак се връзва нещо, става. Нещо, май, някак, не знам. Не съм много добър инглиш. Аз тук съм много добър. Направо експерт. Да, знаем. По-английски. Направо експертов атрома. Щом си говорим с твоя бюджет, те ще става. Уха, този път май става. Този път става. Този път ще стане. Ето. Малия, върна кръв. Що?
продава се. Каква кръв е тия костюка, бе? Сега ще го вържим и тъй. Сега ще го фанеш. Как ще го фанеш? Ето оръжие. Ето оръжие. Истинско. То е граплър, бе, от Fortnite. Гошо, можеш да ми дадеш за малко това? Защо? Трябва. Не може да покажа едно нещо на хората. Ти много ми прилича на бумеранг. Бумеранг ли? Бумеранг ли? Как така? Ти ми прилича на бумеранг. Пума! Да, вчера носих пумата бялата, направих на нищо на калта. И да, аз Хора. като играхме на топка, и нашия носи черни, белито, аз поспим. Тогава носих черни, май. Не. Не. Тогава Бели. носих бели. Толкова скубо Толкова скубо. пумата, толкова скубо бяха пристъпили на земята, че аз бях като истински футболист на игрището. Ма ко стана? Насра са ти. Да. Млъквам. Извиняйте, че казвам такива неща, просто не съм свикнал с тях неща. За глупостите. Спирам клипчето за малко. И почваме пак да връзваме. И готово. Вече не ми прилича много на бумеранг. Бумеранг. Не мога. Не е бумеранг. Не се щупи. Добре, браво, това майка. Пет опита какво да се щупи. Не се щупи отново. Его второто приятел. Лече. Ей! Ще я посъдя. Той пак не се щупи, човек. Не се щупи.